Здравейте, драги приятели, аз съм Илия Маринов от FlashGate и днес исках да си поговорим за работа и пари. И по-конкретно исках да ви дам 10 логични или пък не толкова логични истини спрямо работата и парите. Номер 1. Спестяването води до забогатяване. Естествено, че ако спестяваме нещо, а не го харчим, то се трупа. Но не е съвсем така. Защото, примерно, повечето хора не се сещат за това, че има инфлация, която е един определен процент на година. Или иначе казано, ако ти спестил хикс, този хикс намалява всяка следваща година с определен процент. Дори да си спестил 1 милион за една година, след 20 години този милион няма да е 1 милион, а ще е доста по-малко. Затова най-логичното нещо всъщност е да спестиш, но реално инвестирайки. Или иначе казано, парите да не стоят никога спрени. Да не стоят на едно място, да не стоят блокирани. Парите трябва да се движат постоянно и най-добрият начин, ако си спестовен тип човек, да ги инвестираш в нещо, което с времето да покачва стойността си. Логична или пък не чак толкова логична истина, номер 2. Колкото повече работиш, толкова повече пари ще спечелиш. Да, има огромна логика, ако вместо 2 часа работиш 4, по принцип би спечелил двойно повече. Не е съвсем така обаче, ако се замислиш за това, защо ти плащат или от какво печелиш пари. Най-вече това е заради размера на проблема, който разрешаваш. Или иначе казано, услугата или продукта, който ти предлагаш в замяна на пари, какво качество има, колко е оптимизиран, какво му е КПД-то. Съответно, ако ти си по-оптимизиран и мислиш повече, реално можеш да работиш по-малко, но това, което правиш, да има по-висока стойност. Съответно, не винаги работейки повече е единственият начин да спечелиш повече пари. Замисли се, по какъв начин можеш да оптимизираш работния си процес или продукта или услугата, която предлагаш, а дори и да си на договор, дори да работиш за друг, по същия начин можеш да оптимизираш себе си, за да изкарваш за единица време повече пари. Номер 3. Най-сигурното е да работиш на стабилен и сигурен трудов договор. Естествено, и баба го знае. А може би точно там е проблема, че това идва от нашите баби и родители като цяло. Защото това, което се получава в днешно време, е, че ти можеш да работиш на изключително сигурен и постоянен договор, но този договор е точно толкова сигурен, колкото е сигурна и самата фирма, която ти го е направила. Или иначе казано, на практика над 90% от фирмите и компаниите могат да фалират по всяко време. Независимо колко години история имат за себе си или колко висок оборот правят на месец, редовно фалират банки, огромни компании, познати компании на целия свят, те просто фалират. Съответно, колкото и сигурен да е договорът ти, колкото и да е добре направен, когато едно предприятие фалира, ти губиш. Какво означава това? Каква алтернатива мога да предложа в такъв случай? Ами, да мислиш за това ти наистина да си ценен кадър и способен човек. Защото независимо какъв договор ти направят, така или иначе, никой няма да те освободи или да те съкрати, ако ти си изключително ценен кадър. Докато, колкото и да е сигурен договорът ти, винаги има вратички в закона или неприятни ситуации, които могат да се случат, заради които могат да те уволнят. Но ако си незаменим, тогава ти ще си последният човек, който биха уволнили. Замисли се за това, какво можеш да направиш, за да станеш незаменим. Просто няма как, в каквато и професия да си, да няма начин да бъдеш по-добър или много по-трудно заменим от останалите ти колеги. Друго нещо, което е много известно твърдение, е това, че високообразованите хора печелят много повече пари. Вярно ли? Естествено, че е логично и е вярно. Но високообразован човек не винаги означава човек, който има много дипломи или 3 висши образования. В интерес на истината, аз дори според българските стандарти нямам средно образование. Въпреки това, имам бизнес, имам колеги, работим, печелим пари, имам работа. Това означава ли, че съм необразован? Не, аз съм доста образован всъщност, но не на база документи, които имам, а на база опит и на база познания. Съответно, независимо от това какво ти е формалното образование, какво висше образование имаш, дали въобще имаш и какви дипломи имаш, ако ти не си способен човек,
много бързо всеки работодател ще се даде сметка за това, защото има много по-важни неща от тези документи. Но ако ти си готов да се адаптираш, да мислиш, да разсъждаваш и да подобряваш себе си, също както и работата си, няма начин това да не бъде забелязано. Съответно, ако ти дори нямаш образование, аз лично и предполагам всеки един средно интелигентен работодател би те взел на работа заради истинските способности и умения, които ти имаш, независимо от това какви са документите ти и какво пише на тях или с каква оценка си и още по-малко в каква гимназия си бил. Хората, които са тинейджери и искат да кандидатстват в някаква гимназия, те още си мислят, тази е по-престижна, тази не е толкова престижна. На никой не му пука. Всеки гледа какъв човек си. Съответно, да, по принцип по-образованите хора печелят повече пари, но не е задължително това образование да бъде документирано или да бъде защитено с някакви дипломи в повечето случаи. Разбира се, има примери, като например доктор, адвокат или подобни професии, при които не става да отидеш и да кажеш, ама аз знам как да оперирам човек, защото никой няма да ти го позволи. Но в повечето случаи има начин ти да се самообразоваш на много по-високо ниво и с това да повишиш заплатата си. Ако спечелиш 1 милион от лотарията, ще живееш много по-добре. Със сигурност така би изглеждало и така би се почувствал. Но ако обърнеш внимание на статистиките, това, което се случва най-често, когато човек спечели голяма сума пари от лотарията, то е, че в последствие той всъщност живее в пъти по-зле, отколкото преди да спечели от лотарията. Това е така, защото един човек, който не е спечелил парите си, той не може да ги оцени, не знае какво да прави с тях и най-често не взима правилни и интелигентни решения. Той просто харчи. Дори да си каже, не, аз ще спестя някаква част или ще инвестирам някъде, той няма опит в това, съответно парите много бързо свършват, а в много случаи се стига и до зависимости, като например алкохол, наркотици и тем подобни. Когато тези пари свършат, човека не знае как да направи повече пари или да ги възстанови или да ги умножи, което го докарва до много по-кофти ситуация, не само финансова, но и психическа. Разбира се, има изключения. Аз лично познавам един човек, който е спечелил от лотарията и с тези пари той е създал хотел и ресторант, но той всеки един ден от живота си се труди, защото е майстор готвач в този ресторант, но той е реално инвестирал във всичко това и той е милионер, той прави много пари, той работи, спечелил от лотарията, но е изключение от главната и общоприета статистика. Така че много лесно да кажем, ако аз спечеля от лотарията, да знаеш колко хубаво живея, знам точно как да живея. Е да, ама не така. Ако ти се струва интересна темата, обърни внимание, потърси в интернет статистики, в YouTube, видеа, документални филми за хора, за да видиш какво им се е случило малко след като са спечели от лотарията или по-точно в момента, в който парите започнали да свършват. Става страшно, така че избий си тази мечта от главата. Ако си шеф, ще ти е много удобно, много спокойно и няма кой да те командва. Абсолютно е така. Абсолютно е така. Аз съм шеф. Мене никой не ме командва. Да, да, ама не. Защото ако си шеф, то е защото ти поемаш цялата отговорност. И това е отговорността за работата да бъде добре свършена. Затова клиентите са доволни, затова служителите са доволни. Съответно, цялата тази отговорност пада върху теб. И единствената причина ти да си човека, който взима решенията, е това, че ти си в позицията, в която носиш отговорност за тях. Съответно, теб уж никой не те командва, но ти сам себе си трябва да командваш много повече, отколкото ако имаш шеф на главата си. Ти като управител или собственик на бизнес всъщност трябва да бъдеш много по-изряден в много повече неща, отколкото един служител, защото на гърба ти стои цялата тази отговорност. И ако ти действаш по този лекомислен начин, като е, аз съм шеф, мога да правя каквото си искам, абсолютно гарантирано няма да продължиш да бъдеш шеф много време. Цялата тази дума шеф означава точно това. Някой, който си мисли, че владее всичко, че може всичко и е непобедим. И точно тогава стават най-големите грешки и промени. Затова много фирми фалират доста бързо. Трябва ти големи приходи, за да живееш добре. Е, това пък вече... Как ти трябват големи приходи? Какво значи големи приходи? Питай някой, който прави по, те да знам, 20, 30, 50 хиляди на месец и той ще каже, че не му стигат парите. Ама виж някой, който прави пък 1000 лева на месец и се оказва, че може да плаща, да изплаща апартамент и да си плаща кабелната и всъщност не умира от глад. В смисъл, опитвам се да кажа, че има много, много относителни разбирания за това какво означава да живееш добре. Аз лично
живее по доста скромен начин и така ми харесва. Но може би човек трябва да се адаптира малко и към това, което печели. Разбира се, че ако печелиш повече пари, живееш по-добре, но това няма граница. Не е като да си кажеш, ей до тук, вече живея добре, край, не искам повече пари да печеля. Не работи така. Върши си работата без много-много да си вреш носа, защото може да я загубиш. Да, в повечето случаи със сигурност може да си загубиш работата, а може да ти уволнят заради това, че даваш мнение, идеи и тем подобни. Но в други случаи обаче това е перфектният начин да се издигнеш. Това е начин да докажеш, че ти наистина мислиш и ти пука за мястото, където работиш, също както и за фирмата. Повечето хора, които дават идеи, са реално уважавани хора. Ако идеите им са смислени, ако начинът на комуникация на тези идеи е смислен и реално те подобряват нещо в процесите на фирмата, всъщност са хора, на които всеки един шеф би се доверил все повече и повече, което означава, че биха се издигнали. Разбира се, ако питате майките ни, бащите ни, бабите и дядовците, най-добре да си мълчиш, да си култуваш и да си доволен на заплатата, която получаваш. Но ако искаш нещо повече, няма как да стоиш на едно ниво цял живот и просто да чакаш дори време за пенсия, защото живеем в други времена. И тук нещо много интересно. Много интересно твърдение. Трябват ми много пари, за да създам това голямо нещо, което искам да направя и което ще донесе много пари. Защо е грешно? Много хора си мислят, че имат една гениална бизнес идея, гениална идея за продукт или услуга. Ама без да намерят инвестиция от 2 милиона лева, няма как да стане тази идея. Няма как да се получи. Грешката се крие там, че ако идеята ти наистина е толкова добра, ако наистина е толкова голямо това нещо, ти ще успееш да го продадеш, така че да създадеш достатъчно приходи, за да го реализираш. Или, иначе казано, просто направи това голямо нещо и ще дойдат многото пари. А не чакай да дойдат многото пари, за да направиш голямото нещо. Ако обърнеш внимание на всички успешни предприемачи в историята, в която и да е сфера всъщност, те първо са направили нещо голямо и след това са започнали да печелят много пари, а не обратното. Тези, които правят обратното, най-често не стигат до фазата, в която наистина да направят това голямо нещо, защото не знаят как да стигнат до там. Мислят си, че проблема е в парите, а най-често това не е истина. Така че ако имаш някаква гениална идея и си мислиш, че единствената пречка са пари, замисли се пак, стигни до правилните изводи и измисли как можеш да реализираш без да имаш тези пари. Може би трябва да се потрудиш доста повече, може би ще отнеме доста повече време, но има начин да я реализираш. Или най-малкото, може да намериш хора, които вярват в тази идея и да работите заедно, за да я реализирате, след което да спечелите големите пари. Но да очакваш да вземеш големи пари само с някаква си идея и тя да проработи и да ти донесе още повече пари, това е едно на милион. Дори Facebook не е създаден по този начин. Първо е създаден Facebook, след това са дошли парите. И на последно място, най-бързият начин и лесен да забогатееш е чрез хитрини, трикове и схеми. Абсолютна истина. Безспорно това е най-бързият начин да забогатееш. Но задавам ти друг въпрос. Колко точно време ще успееш да бъдеш богат? Колко точно време ще успееш да си пазиш гърба, докато нещо не те връхлети? Някой по-голям от теб, който е още по-хитър и познава още повече трикове. Някой, който е на страната на закона. Някой, който иска да ти направи мръсно. Така че, всеки път, когато ти хрумне идея за това как можеш да направиш някакъв трик, някаква схемичка, с която да увеличиш малко скоростта, с която забогатяваш, помисли си колко точно ще продължи това нещо и докъде ще се развива в перспектива преди да удариш на камък. Е, драги приятели, надявам се това видео да ви е било интересно и най-вече да ви е накарало да се замислите, защото тези теми и тези мнения са изключително често срещане при хората, които се замислят за собствен бизнес или предприемачество. И това е причината, всъщност тези 10 причини са, може би, главните, които ми хрумнаха да спомена за това бизнесите да крашват, просто да фалират и да не стигат далеч. Сега, ти може да имаш някаква гениална идея за това как да направиш някакъв трик и да не те хванат. Или може да си навил на пръста, че на тебе задължително ти трябват пари, за да започнеш този невероятен проект и това да е причината никога да не го започнеш. Но, ако си честен със себе си, ако си искрен със себе си и целиш нещо истинско и голямо, определено, ще си дадеш сметка, че повечето от тези твърдения не са логични.
те са нелогични. И колкото по-рано го разбереш, толкова по-рано, просто ще влезеш в правия път. Окей? Аз съм Илия Маринов от Flashgate, надявам се това видео да ви било полезно и също така не забравяйте, че имаме много други в канала, които също могат да ви бъдат от интерес, така че разгледайте ги и не забравяйте да се абонирате за канала ни, кликвайки върху логото и след това върху камбанката, за да не пропуснете нито едно от следващите ни видеа. До нови срещи!